Страдате от екзема, псориазис, дерматит или обрив, кожата ви е много суха и не знаете какво да правите. Чувствате сърбежи, което влияе на начина ви на живот. За всички тези проблеми съществува много просто решение. Лесно за употреба, 100% натурално и изключително ефективно. Представяме ви Дермаспрей Интензив, произведен в Великобритания. 100% натурален продукт, направен по уникална, чиста и естествена формула, съдържаща витамини, минерали и масла без стероиди, парабени, алкохол или други синтетични химикали. Обадете се сега на телефон 02 277 и поръчайте вашия Дермаспрей Интензив на невероятната цена от 29,90 лева. Благодарение на нашето специално телевизионно предложение, вие ще го получите в комплект с крем Зеодерм подарък. Употребата на Зеодерм засилва действието на Дермаспрей и вие получавате още по-добри и бързи резултати. Това е вашия шанс да подобрите състоянието на кожата си, да я направите по-красива, като намалите симптомите и следите от екзема, псориазис, дерматит, обрив. Затова не чакайте, обадете се и поръчайте сега. Посетете и нашия уебсайт tvbutik.bg.